Тръгваме ли днеска? Магистрала. Около 4 коля напред е! Иванчо. Добре дошла у дома. Плюс, а другия е закачен за желязото на колата. Те на клип ще го гледахме. Това ще е последното ми. Аз ще живеем. Много се усмихнат. It was at this moment that he knew. Пералнята! Дай му! Напред!
Банка, прояве, бате! Айде, брой! 2. Раз. Стоп. О, здравейте! Айде, стоп. Вам буду питати.